Здравей, България! Христо Калоферов. Отново от Калофер го включваме за леденото приключение в водите на Тунджа, на което станахме свидетели. Христо? С някои от резултатите от леденото приключение ще ни запознае сега фелшер Петрова от дежурния екип на спешна помощ тук на мястото. Здравейте! Здравейте. Има ли пострадали хора? Има пострадали хора. В момента имам и госпожа, която има съмнение за щупен крак. Намира се в линейка отоплено, и господин, който с хипотермия втора степен, който има нужда от спешна медицинска намеса. И пътува още един екип насам, доколкото идва още един екип насам, и ще погледаме, ако няма още пострадали, тези пациенти спешно трябва да бъдат извозени до близко медицинско заведение. 0,3 е температурата на водата. Колко време престой вътре може да доведе до хипотермия? До 5-10 минути. Хората стояха по 20 минути вътре. Еми най-вероятно някой пострадат още от хипотермия. Какво съветвате тези хора да направят сега? Тези хора съветвам да се сменят дрехите първото, което мокри дрехи, да се облечат в сухи дрехи, да влезнат в отоплени заведения, да пият някакви топли напитки или топла храна, само да се изключи алкохол и кафе и другите такива. Разочаровахте много хора сега. Еми, съжалявам, това е медицински показание, защото ако се приема алкохол, по този начин може да се навреди на общо състояние, общо затопление. Ако някой усети, че е объркан, забавен говор, не може да се оправи, трябва да потърси спешно медицинска помощ, компетентна, където вече медикаментозно лечение. Благодаря ви, фелшер Петрова. Оставям ви да вършите важната работа, която имате. Това е равносметката. Няма сериозно пострадали, слава Богу. Всичко е наред тук край Тунджа. Хората продължават да се веселят, макар много по-малко. Край огъня там може да видите хора, които се борят с хипотермията. Образно казано. Това е от тук. Да, виждаме картина от тази борба. Благодарим ти, Христо Калоферов, с поредно включване.